Здравейте и добре дошли във Vlogmas ден 7! Аз съм в колата и днес предстои да направим едно събитие вкъщи. Коледно пижама парти. Преди доста години, мисля, че 2018, доста години, направих пижама парти в една от старите ми квартири и беше доста забавно, но реших да го направя отново с коледна атмосфера, с красива украса и малко по-естетическа обстановка. И този път съм предвидила много интересни неща, така че останете за това видео да видите колко готини неща сме направили с моята менеджерка Симонка. Тя също ще бъде на това парти, така че ще се запознаете и с нея, да видите кой човек ми движи всичко в момента и благодарение на нея успявам да смогна да нося 100 дини под една мишница, особено кога става въпрос за социалните мрежи, така че ще ви запозная днес с нея. Ева ще е на гости, Кари ще е на гости, сестра ми ще е на гости и още две приятелки. Така че сега отиваме да организираме този въпрос. Няколко часа по-късно вече съм си вкъщи, напазарувах и дойдоха всички пратки за подаръците на момичетата. Всеки момент чакам да дойде и бармана. Ще си имаме барман, който ще ни прави коктейли специално създаден за повода. И сега ще ви покажа подаръците, които сме им приготвили с една прекрасна девойка, която твори огромни красоти. Ще ви покажа всичко. И след това започвам да им ги опаковам и да ги нареждам. Бармана идва и всичко ще е готово. В момента е 6 часа. В 8 момичетата трябва да започнат да пристигат, така че до тогава вече трябва да сме готови. Ето ги подаръците. Вижте колко са красиви. Сега ще намеря моето, за да ви го покажа. Имаме си имената отзад. И това е торбичката Йоана Петрова Vlogmas и Тея. В описанието ще ви оставя инстаграма ѝ, за да я последвате. Много красиво е направила торбичките, просто са страхотни. Аз съм взела ето тези бутилчици, които ще добавя на всяка в пакетчето. Вътре се крият ето тези кутийки и в тях имаме визитка. Ето това е инстаграма и персонализирана кутийка с името в розово злато. Ето така изглежда и отвътре. За път са просто страхотни. Има и тефтери. Всички имаме в два цвята, в розово и в този ето красив крем. Ето така изглежда. Страхотни са планерите. В следващите дни ще ги разгледаме още по-подробно. Сега ще започна да приготвям всички неща на момичетата. И пристигнаха другите пратки. Това е другата ми изненада за момичетата от Дали Вино. Тъй като съм виждала, че Дали Вино предлагат нещо като опция за тимбилдинг и общо взето за дистанционно рисуване с вино, а ние имаме барман. Няма да пием вино, но ще го направя пижама парти, рисуване с коктейли. Това ще ми е изненадата за момичетата. Те не знаят за това нещо. Това ще е тяхната изненада. Ще рисуваме една много красива картина, която аз съм подбрала, която всъщност идеята за пижама партито ми дойде точно от тази картина, като я видях и си казах: леле, това трябва да направя пижама парти и да организирам момичетата да рисуваме тази картина. От тогава си го мисля, това беше преди 2-3 години сигурно. И сега вече се сбъдна, момичетата ще рисуваме. Ето тук ще сложим масата и ще имаме онлайн връзка, където ще ни диктуват как да рисуваме, докато си пием коктейлите. Чакам сега бармана, аз започвам да опаковам и ще се видим след малко, вече се вълнувам много. Ето ги търбичките, не мога да им се нарадвам, гледайте колко красиво е направила едно към едно с логото ми за тази годишния Vlogmas. Това си е изцяло производство на Тея, цялата турбичка, кутийката вътре, всичко си е нейно производство. Така че ако ви трябват такива неща и за подаръци, това е персонализиран надпис и отзад вижте името. Ще ви сложа контактите в описанието. Много благодаря, страхотно старание, много благодаря, Тея, прекрасни са. Пристигна и нашият барман. Здравей! Можеш ли да се представиш? Разбира се. Казвам се Павел Помокчиев и работя като барман вече повече от 15 години.
така с по-иновативна миксология, комбинирана храна с напитки и обслужване на такъв тип събития. Се занимавам от 5 години. Така през 2018 година имах щастието и възможността да спечеля най-престижното състезание за бармани, наречено World Class, да, и представих страната ни на глобалните финали, където класирах България в топ 20 най-добрите в целия свят. Браво! Аз това не го знаех, защото благодарение на Симонка научих за теб. Така че ще си имаме най-добрия бармон тази вечер на нашата партия. Много ти благодаря, че се отзова на нашата покана. Контактите за него, ако искате да си го поръчате на адрес, виждате, че идва дори вкъщи, ще ги откриете в описанието и на екрана. Сега той ще започне да си нарежда бара. Аз ще ви покажа част от подготвителния процес и повече няма да те притеснявам, за да можеш на спокойствие да се подредиш. И аз ще имам да си довърша моите неща. Ето това е бара, който се позиционира в хола, точно да хата. Ето тук ще е масата, на която ще рисуваме и ще си говорим. Там сега ще започна да подреждам сладките. И тук се случва вече магията. Гледайте какви красоти. Гледайте красота. Нямам търпение. Видях, че се казва всъщност Travel Cocktails, твоята фирма, нали така? Да, точно и, така. И на мен ми звучеше позната от някъде и ти като започнем да разказваш, сега се сетих, може ли да разкажеш и за зрителите? Разбира се. Travel Cocktails, това е първия в България пътуващ каравана коктейл бар, който създадох през 2017 година. Така потигнат от желанието ми за пътуване и за приготвяне на коктейли, така че идеята се роди съвсем естествено в мен. С караваната обслужваме сватби, фестивали, частни партита, корпоративни събития, а пък на места, които няма възможност да позиционираме караваната като уютният ти дом, използваме тези готини, наричаме ги поп-ъп барчета, с които също те са напълно оборудвани като професионален коктейл стейшън, така че имат всички удобства за направата на коктейли и надявам се си готова след малко да изпием по една напитка. О, да, нямам търпение, даже всичко изглежда много красиво, много, много кокетно направено. Умишлено не съм я притрупала, защото тук ще ми трябва свободно пространство за рисуване и заради това така изглежда скромно, но съм взела от всичко по много и освен това ще поръчам суши и такива допълнителни неща, но като дойдат момичетата, за да е прясно всичко. Приятно ми е, аз се грижа за напитките ви тази вечер. О, много яко! Мале, много яко си го направила това топ. Благодаря. Мале, много яко. Оле, ама ти са ти написани! Да. Виж? И виж отзад. Ехе. Има е. А, има имена. Да, вашите са там, за да ви улесня. Оле, много яко! Много яко, много ви благодаря. Миличката! О, душичка. Здравей, Невенка! Заповядай при нас на нашата пижама парти. Тук може да си избереш каквито чеклички си искаш. Благодаря. Миличката, много се радвам, че дойде. Ето там можеш да се преоблечеш и след това те чакаме тук. Добре.
Норчето дойде, Ванеска дойде, Симонка дойде. Ето това е най... Не се кри, това е! Това е човека чудо, жената чудо, за която ви говорих. Вижте колко е красива и страхотна. Тя ми прави всичко да ми се случва. Ако не беше тя, всичко щеше да е... Много ти благодаря. И аз ти благодаря, имаме всичко. Това не е вярно. И отново нашия страхотен барман. Между другото, ако знаете, той е печелил световно за бармани, нали така? Да, и класира България в така престижното топ 20 най-добрите в целия свят. Имаме най-добрия барман. Браво! Да се погледна малко. Снимат ме вече! Айде! Здравейте, хаштаг плодурчета! Моя вътре! Влизай в... Чук, чук! Има ли загубеняци? Има готин мъж, притесних се! Добре, да влиза! Здравейте, момичета! Много ми приятна, аз не е. Ау, Павеле, сипвай догоре! Между другото вече може да си ги виждате, няма проблем. Айде, супер вас! Кариш дойде чак в 9:30, така че... Сега докато наредя храната, може да си вземете коктейлчета от бар. Естествено, да, всичко снимам. Йоана Петрова. Момичета, елате сега тук да ви разкажем за коктейлите. Да бе. Какви коктейли може да опитаме тази вечер? Много съм си ма се страми. Но също си си научи, няма да ме вземете на пътуванията. Слушаме те, господине. Имаш ли си приятелка? Жаден съм, да. Си довела Йоана, браво. Аз съм виновна. Идеално. Така, приготвил съм ви три напитки. Сезонни, подходящи. Три вида напитки. Първата е безалкохолна. Йоху! Да, на основата на първия в света безалкохолен дестилат, който се прави от дестилирането на пресни билки и корени подправки и ще ви направя много готино еспресо мартини. Очаква се вечерта ви да е дълга, доколкото разбрах, така че ако искате нещо леко събуждащо и кофеиново, еспресо мартини с безалкохолен дестилат. Приготвяме го с шоколад, портокал, канела. Много интересно. Втората напитка сме нарекли Christmas шприц. Ползваме коледни подправки, ще направим една вариация на шприц с пеливо вино, с агаве, портокалва вода, грейпфрут битърс и билки. Също много интересна рецепта. Всичко включваш вътре и така. Да, и третия коктейл, тук вече дигаме малко градуса и настроението. Е на основата. Това е за Ева специално. Да. На основата на 12 годишен сингъл малц. Ей, точно фито ги харесва. Да, ще ви направим една вариация на 12 годишни. На old fashion, класически така уиски коктейл. Той се води като бащата на коктейлите. Един от първите рецепти. Бащи 12 годишни. Така, него ще го комбинираме с дюли, шафран, индрише, сушени горски плодове. Много луксозно тук. Да. Добре. Така че това са трите варианта. Така съм ги подредил спрямо градуса алкохол, но няма проблем да започнете и с най-алкохолното, така че разчитам на вашата преценка. Давай от най-алкохолното. Старт! Не, благодаря. И сега ще ги... Опа! С каква страст? И с халката на пръста. Ето, вече е бор. Пръска ме включиш във бор. Задължително! Това е най-подредения бар, който съм виждала. Само така изглежда. Вау, изглежда много добре. Няма да. Не, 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 защото си хареса, няма да ти. Опа, чакай. Имаш много хубава работа. Да, и аз я харесвам. Достави удоволствие. Така, готови ли сте за... Зелени ми адаптера. Така, правим, както казах, една вариация на шприц. Така подобрена. Коледна, добавяме
червено грозде. Така, тук съм комбинирал един нектар от агаве, към който съм добавил портокалова вода и битърси. Разбъркваме, за да похладим чашата от течността. Преди да долем газировката е необходимо да са ни чашата да ни е студена и другите съставки да са ни студени, защото ако долем пенливото вино върху топли съставки, ще загубим от газировката, а както мой близък приятел и колега казва, балончетата ни карат да се чувстваме щастливи, така че важно е да им обърнем внимание. Така. И сега, приятели, предстоят много празници. Предполагам, че всеки един от вас ще си отвори по една бутилка хубаво просеко, шампанско или кой каквото обича за нова година. Така че ще дам малко съвети как да си го отворите по възможно най-добрия начин. Започваме, разбира се, първо с премахване на фолиото от корковата тапа. След това винаги си държим палеца отгоре, дори още преди да започнем да отвиваме тълчето. Държим с палеца, притискаме и започваме да отвъртаме тълчето. Така, след като го отвъртим, накланяме бутилката по 45 градуса, защото вътре има страшно много налягане. Ако държим изправена бутилката, цялото налягане е тук в корка, а когато я наклоним, налягането вече идва, голяма част идва тук и е много по-малко в корка. Така, когато го отворим, не губим отново от газировката. Задържаме хубаво с ръката корка и въртим бутилката. Почваме да завъртаме, почва да излиза леко, придържаме с двете ръце. И така. Трябва да е много деликатно, да не гърми корка, за да може максимално да запазим хубавата газировка. Така, сега разбъркваме внимателно. Разбъркваме внимателно отново, за да не губим от газировката. Виж моите кадри какви са, а? И на двете кадри са много хубави, искам и от двете. Аз не съм хваля, моите си личи. И гарнираме с гипсофил. Мамата тънканти. Виж моите кадри. А гипсофил ме ядлив ли? Не е ядлив, но може да се слага в... Да. Не е и отровен, така да. Че спокойно може да седи в напитката и да ни я краси. Така че заповядайте, момичета, на здраве. Благодарим! Айде, опа! На здраве! Арачри! Здравейте, хора! В момента ще реагираме на подаръците ни, които ни е приготвила кака Иланка. Кака Иланка? Еха! Вау, планер уникален! Вътре да записваш всичко, което ти е нужно за целия живот. Мъже, пари, жени, богати мъже, богати жени. Уникално! Искам само да вметна, че тук една приятелка искаше да ги продава. Смисъл, тя да ги насъздава и да ги продава, обаче беше възел. Но ти открадна идеята и ги издаде първа. Браво! Благитора! Тоша тя! Ми да, нейните са. Значи тя! Благодаря, Благи. Дай от начало. О, това е на моя приятелка. Това е на моя приятелка. Аз ще ги включи и двете неща. Ето това е реакция. Мале, топ е. Аз съм на бомбонките се радвам. Илинката. Аз сложа цяла кутия, обаче нямаше розова и викам, айде подеме. Оле, много красиво. Вижте, само изяща се. Това е спонсорство, дами и господа. Персонализирано пише Ева! Надявам се, че на всичките пише Ева, за да са всички толкова щастливи. Оле, много яко! Да, пише Ева. Моето име! О, много е яко! Елеонора! Това е като пътувам. Всички да отворим. Топ! А техните видях, че са празни, така че моето няма да показвам. Не, показвай, какво съм ти слежа. Сестра ми. Да, ми е сестра. Сестра ми. Така ли? Ти следваш... Те,
Абсолютно. О, много яко. Значи и вие последвайте. Следвай, следвай. И нас не последвайте. Последвайте ги на всичките инстаграмите им, ще са в... Да, да ни отследвайте и после пак ни последвайте. За да ще по-имиджу. Кари ще се присъедини след подкаста. Искам да ви кажа едно на здраве да вдигнем. Да вдигнем то за това, че сме живи, че сме тук. Не знам дали ще се видя. Искам да ви благодаря, че дойдохте да споделите този ден с мен, да е вечер с мен на моята пижама парти и много благодаря на Симонка, благодарение на която всъщност всичко това е реално, браво, защото аз нямах време и затова тоста ще е и за нея, защото тя се занимаваше с всичко организационно и този красив бар с този красив барман, още че е женен. Отново благодарение на нея, така че много благодаря за съдействието. Аз се надявам да си го направим традиция и всяка година на година да си имаме едно пижамо парти, което да споделяме заедно. На здраве! На здраве! Извинете за рекламата, на Нисан ли сте? Това е степ. Оле! Ще те убия! Миличката, мале! Мале, ще те убия! Леле, извиних, защото съм много неподвижна. Много ти благодаря. Сега да ми кажеш, да ти хареса. Добре, веднага даже... Имаш ли да се преобличаш нещо? Да, пижам. Добре, ей тук така може да дойдеш да се преобличеш. Да, имам много детайли. Мисля, че ще е супер лесно. На който да кажеш, ще ме бъдем. Всичко ме гледах много стреснати. Толкова просто. Няма го в България там. Мрека, всеки път си избирам нещо, дето или го няма, или е свършил, или няма как да стане. Винаги. И аз съм същото. Да. Но е гадно. Ето, мъж може да е свършил. Древи, Вило. Древи, малко златка, Бил. Древи, Миши. Иванка, трябва влизаме. Аде! Не, колко си умарс. Филмарпичките. Здрасти, Карина, приятели. Здравей, а че Карина, приятели? Ето, здравей! Здравей! Аз ги виждам от едно отчето, тик-ток. Ето, тук? Вземам нещата. Готови ли сте? Изненада съм. Ще рисуваме с коктейли! Ето ни е турбичката, отдали вино, са ни приготвили рисунки, сега ще ни диктуват какво да рисуваме, а пък ето тук ще си направим коктейли с рисуване. То е много лесно и аз не мога. Вземайте си по една турбичка. Ще рисуваме победителя от къщата на интернет. Древи, мамката заробена. Е, аз това ще му... Ой! Много ми е забавно винаги... Шеф бармана ни тази вечер. Има ли такова понятие шеф барман? Добре звучи, да. Ще приготви третия коктейл за вечерта, който е с уиски, 12 годишно. Single malt, нали така? Сега, той ми обясни, че тук ще ги смеси нещата. И после от това ще дойдат ето тук. Travel Cocktails. До година може да очаквате Симона Влогмас. О, не. Абсурд. Ако има някой да ги обработва, тя... О, не, не, не. Ей, сестра ми, тя, нали ти ти помагаш? Не, тя ще помагаш. Да, така ще обработвам. Добре, така съм съгласна. Така, правим вариация на Old Fashion. Основата, както казахме, е 12 годишен Single Malt. Добавям едно домашно между желе и сироп от Дюли, което си приготвим самиче. Вау! Специално с шафран и индрише. И добавяме Юреков Битърс. Битърса, това е... За нас, барманите, битърса е като солта и пипера за готвачите. Това е съставката, която така успява да балансира и да дължени всички вкусове. Така ще се добавя томати от капките на всеки коктейл. Тук си го разбъркваме и охлаждаме. И сега ще го преценим. Да. Хората говорят за сериозни теми, аз
аз минавам пукам балон. Или всички хейтат Криз, аз минавам и го пускам. Но ви там живете си, защото сте заедно. Да, вече по тази време няма. Но имайте предвид, че изобщо не се усещаше така вкъщи. Ние трябва да пишем на време тинко. Както и ние се бива тинко повече. А това не задаваш също. А и ние. Това не чак толкова много, просто само това дава. Уникално. Ето това го обожавам вече. Нито веднъж не няма, че с трите сме приятелки. А ние бяхме. А нито веднъж няма, че аз ходя с Бо да си говоря с играта. Нито веднъж. Няма. Това е за да се усети по-добре. Да, по този начин, като се почупнат билките и си отварят ароматите. Така е, виж са много коледно. Уникално. Това подразах. Много красиво. Заповядайте. Айде, здраве. Аз сега гледам и си се смея сама на шегите. На здраве. Вижте и караванката, много яка чаша. Айде, на здраве. Вижте ни коктейлчето. Оп, Много е хубаво. А чашките откъде са, защото и те са много сладурски. А чашките от страници. Ама те си имат някакви врътки с Да, къде за къде? За Америка. Да, как да изкажеш повече пари? Да. Ама то аз бях много давно, може би тогава си е било, нали, по-близко за това. Въпреки че на много работи работех и не харчих чак толкова много, така че... Роуч имаме, коктейли имаме. Да ги казваме на коктейл. Ми тогава да ви се представя, аз се казвам Шантал, аз съм вашето художничка тази вечер. Ама ти по-прецизно за това, виж. Колко кафяво трябва да е, много тъмно ли? Ами без да го смесваш с друго, смятам. Да, супер, и моята е така. Добре, че вече... А тук оставихте ли отстрани място или не? А ти що правиш две врати? Да, от двете страни. Това не са врати, бе. Ти видя ли си страничка? Да, каста на вратата. В смисъл, че аз я подпряла се едно на вратата. Сега това кафе вземаме. Да. Колко разстояние има? Не си на приятел, хотя. Ей, там. А нашите? Нашите. Този е твоя? Да. Той е колко на брат? А, другия е там, горе съм го качила. Да продължим? Да. Не знам дали ще се прибере. Мислих, че иска да участвам с него. Здравейте, ние сме на бригада в Штатите. И като рови, тук рисуваме. Иланка казва, направете това, направете това. Ние правим. Слушаме. Сори, ме горми имам. Ще прозвучава малко гадно на други. Ти се най-изчисти. Няма проблем, аз харесвам моята на лук. Това не е важно. Ма не би сега много яка. И да тя ще работи. Може да ми прати някой снимка на всичките. Да. Вишата е златна. Айде! Попа. Думата, твоята дума. Е, Арячи! Не, тя не знае за теб. А кой го е писал? Ама какво е? Плюни плесни. Как го възможно да го обясняваме? СЕКС! Добре, виж го. Това ли е? А, да. Ама каква е думата? Каква е думата? Браво, отсвете. Ние на какво парти сме? Пижамене. Пижамене. Кучетата на Йоана. Какво? Кучетата на Йоана. Ах, че и била. Кога е била? Ти можеш да даваш пари в... Краен? Случай. Не. Време. Срок. Да. Добре. Едно нещо да го язе животно. Браво е. Браво
А, добре, всички тук заради украста имаме... Какво? Коледен дух? Да. Добре, какво има в млякото? Какво се съдържа като съставка? Не е глутен, ами друго такова пак, дето много хора не са... Майко. Майко. Непоносимост не е към глутен, не е към глутен, другото. В млякото го има. Нали са такива лактоз? Да, на български. Да, точно така. Така. Това, което го пием, има червено, бяло... Вино. Да. Тук е драскано. Бокс бивш на Андрея. Дето го коментира. Ай, брат, поле, да. Че за този ми говореше? Ало, представам си това ти е любим. Добре, нещо, което играеш с големи палки, има топче, че не трябва да показвам. Играят го много децата в двора, в парка, като се събират, обаче като деца сме го играли, сега много не го играят. Има топче и две големи като ракети, подобно е на това, де ти каза, подобно на тенис. Не, тенис, ама не познавам да има. Това с перце, не е с топче. А, федерба, федерба, федерба. Ало, това го учих по нещо, не знам какво. А, съседите, какво прави? Секс! Тор ден цял го писал. Айде, брато! Не, лекар, ама е... Доктор, да? Доктор, ба? Диверсификация. Чакай, бе. Сос. Майонеза. Нащо. Ама забрех, че има такова. Не, не пия, искам. Пия. Бържено. Картоф. Ти. Ти. Светлина. Лампа. Това ми е любимата. Диверсификация. Не. Мляко. Лактоза. Зърго, аз тежих съм. Топ, да, топ е. Крайен срок. Срок, да. Не, то беше лисно. Бюджет. Мани. Лек, доктор. Моля. Много добре ги обясня. Федербал. Таратор. Пръсенце. Не може да звуци. Ау, да. Ама нищо, Ари, ще може да звуци без... Така. Айде, защото да трън. Вино. Ликьор. Ау. Дискотека. Дънки на лед! Да. Ричард Клайдер. Азис. Джастин Бибър. Секс. Не му казах. Ачри. Хаби ми ази. Кобрат поле! Вино. Ликьор. Не. Вино. Какво пък е това вече? Оле, аз съм включила таймера! Грим. Свита. Страмитива. Замина. Замина. Тихо! Ричард Клайдерман! Гордея се с тебе, Нори! Браво! Готови ли сме? Да, познал. Детектив! Добре, че е твоето дума. Да! Какво пише тук? Аз не знам какво пише тук. Не мога да... Сменя, да, ти няма как да обясниш, защото... Крис! Да! Да! Дом! Ай, вадите се.
Чакай, че съм изкарала грешното. Тази я върнах в началото. Пижама! Лампа! Диверсификация! Пак се включвам от бъдещето. В колата съм и докато чакам между локации, обработвам влога и видях, че пак съм забравила да го довърша. Общо взето така беше нашето пижама парти. Надявам се да ви е било забавно. На нас ни беше много преживяването. Надявам се и гледането да е било такова за вас. Огромни благодарности отново на хората, които ни съдействаха, за да осъществим това пижама парти. Това са Тея и нейните страхотни кутии за бижута и всякакви прекрасни неща, които сътворява тя. Beautiful Notes Благи, Travel Cocktail с павката и огромни благодарности на Деливино, които направиха вечерта толкова цветна. Буквалния смисъл на думата, имаме прекрасни картини, много-много страхотни начини да си направите тимбилдинг или частно парти в къщи или в вила, където и да е. Много съм благодарна на всички, които ни съдействаха и направиха това събитие възможно. И тук е момента отново да спомена благодаря на Симонка, която страхотно ми организира всичко и смогваше абсолютно с всичко. Успоредно с мен движихме заедно нещата, но тя си осъществяваше контактите за всички хора и ако не беше тя, нямаше да го осъществим в толкова хубав вид, колкото го видяхте. Планирам да го направим всяка година. Много се надявам. Стискайте палци и ще бъде разнообразно и различно всеки път. Даже си мисля да включвам и мои последователи в това пижама парти, но ще видим за до година. Това беше от днешния влогмас. Надявам се да ви е харесал. Той е един от най-специалните. Сега отивам да върша някои други неща и може би ще ме видите в същата визия в някои от следващите дни. Чао!